И здравейте, приятели, в днешното видео ще гледаме страшни видеа на бургера. Тоест едно страшно видео на бургера. За да започне този клип, ударете камбанката да получавате известия докато качвам видеа. Абонирайте се и лайквайте. И продължавайте напред с клипа. Сега това го махам. Пускам видеото. Са твърде страшни, така че ако сте готови за тях, пръснете лайк бутона и се абонирайте за канала с камбанка. А сега нека видим колко са страшни. Така, започваме с първото видео. Така, тук имаме някакви стълби и не виждам абсолютно нищо да се случва. Майко! Оле, мале, какъв си ти, бе, Изот? Леле, добре, това не го очаквах. Леле, майко мила. Бате, как изкочи от нищото е така и то докато вратите се затваряха. Я искам това да го реплейна, смисъл, откъде изкочи, бе? Той буквално изкочи от нищото. Той през цялото време е бил вътре при нас в асансьора, човек. Така, тук имаме някакво видео на някаква кола. И така тази кола просто си върви, е така най-спокойно, няма нищо. Сега ще има някакъв джъмпскер, нали? Сега ще има някакъв джъмпскер. 100%. Ето тук зад този храст или дърво ще излезе някой. Чай, къде отиде колата между другото? What? Колата май изчезна. Това ли трябваше да е страшното в това видео? Не знам, не беше чак толкова страшно, но да, има някаква мистерия в това видео, окей? Има някаква мистерия. Къде изчезна колата, за бога? Да, буквално си помислех, че нещо ще ми изкочи, е така, някакъв джъмпскер ще има тук. Така, тук имаме някакво коте и котото си седи там. В смисъл, буквално... Майко мило! Гаседовта са тука, ей! Бах ти, човек, котките наистина имат навика това да го правят понякога. Просто си седат и е така, като ги поглеждате и те просто тръгват да тичат към вас, да. Да, го знам, това е познат навик на котките. Но самото клипче малко ме стресна, наистина не го очаквах. По-скоро си помислих, че постепенно ще се приближава е така и ще изглежда някакво страшно. Тя директно да изскочи в лицето, човек, окей. Правим кратка пауза, за да ви предложа една много добра оферта. Искате ли да участвате в раздаване? Чакайте това да го минеме. Първите 250 билета вече няма да може да се записвате за раздаването. Here they come. Добре, тук бърка с някаква пръчка отдолу и сега какво ще се случи? Не ми кажа, че ще излезе някакво чудовище, моля те. What? Какви са тия? Колко насекоми има тук, бе, брат? Леле, мале! Колко гадини са се криели по тази машина, човек! Майко мило, то там направо е някакъв дом за насекоми, някакви там. Да. А сигурно са някакви хлебарки или не знам какво са. Някакви насекоми, де да знам, смисъл, буквално си живеете тук под машината. Окей, повече никога няма да бъркам под някакви такива тесни пространства. Така, тук сме на някакво стълбище и... Леле, сега ще изкочи нещо, нали? Какво си ти, бе? Майко идва към нас. Добре, може би само в началото малко ме стресна, но след това си личеше доста, че е анимация, нали, смисъл. Ето, наистина беше доста фейк, смисъл, буквално тук си личи как е анимация. Така че да, по-скоро само в началото малко ме стресна това. Тук този пич мести някакви буркани. И какво ще се случи? Да ми кажа, че ще изкочи някакъв изроца от някъде. Повечето неща, които очакваме да са някакъв джъмпскер. Майко! Бате, какъв беше то паяк, бе, човек, стига, бе! Буквално в последния момент изкочи. Значи, точно гледам отдолу на таймера как съм на 15-та секунда и си викам, окей, за една секунда някакво остане, видеото ще свърши тук. Буквално няма да се случи нищо. И буквално в последния момент пича обръща буркана и просто изкача някакъв паяк. Ужас. Аз както ненавиждам паяци, направо ми е любимото това. Тук сме в някакъв коридор, оле мале. Оле мале, какво е това нещо? Добре, това се личи от тук, че е анимация, но изглежда добро. Ние сме в задънена улица, окей. Сега какво? Той е изчезна. Сигурно е на тавана. На тавана е, да, знаех си. Вижте го как си отвори устата, бе, майко мила. Добре, това беше добра анимация, хареса ми. Не ме оплаши толкова, защото знаех, че анимация, но беше добро. Така че зачитаме го за страшно видео. Така, тук имаме някаква нощна камера и там имаме някакво животинче, което се клати. Сега пак почна да се клати. Буквално преди малко спря да се клати и сега пак почна. Пак спря да се клати.
И сега пак почва да се клати. Тук се случва нещо странно. Мисля, това видео е мега странно, човек. Мале, Оле, майко мила! Оле, майко мила! Какви са тия джъмскерове, гадния ме човек, стига, бе! Аз си признавам, че малко ме стреса, наистина. Този джъмскер не го очаквах въобще. Помислих си, буквално в последната секунда излезе някакъв червен кръг в единия корнер на камерата и си мислих, че просто трябва да гледам там. И в този момент просто видеото се кътна и излезе някакъв съвсем различен джъмскер. Това беше неочаквано, наистина. Леле, тук имаме някакъв човек на легло в болница, който се мъчи да стане. И тук, това е някакъв дух. Мале, това е някакъв дух, човек. Къде го е, брат? Как си ходи, човек? И пак е в някаква болница, между другото. Така, тук имаме някакъв доктор. И, имаме някакво малко бебе, братле. Просто си ходи. What? Окей, това видео беше странно, наистина. Смисъл, това беше малко страшно, защото просто беше супер странно видео, е така. Нямах никаква идея какво се случва през цялото време. Така, тук имаме... светкаме лампата, няма никой. Да гасяме лампата, I guess. Да, и има някой. Светкаме лампата. Майко! Брат, тия звуци са отвратителни, стига, бе, човек. Бах ти гадните звуци. Аз сигурно ще ви ги намаля за вас, за да не ги чувате толкова много. Но при мен тия звуци са отвратителни, наистина. Смисъл, дори на най-ниския звук ги чувам ужасно. Смисъл, звуците при джъмскеровете ме стряскат повече, отколкото самите джъмскерове. Както искате го разбирайте. Така, тук имаме някакъв гущер. Или някакво влечуго друго е това. Моля! Как скочи, бата? Как скочи към нас направо? Майко мила. Човек, това беше скандално. Сега вече повече никога няма се доближавам до гущер след това видео, окей? Само и само за да не ми скочи на лицето. Каква е тази коза на два крака? What? Клеко даже пича се доближава до нея и то истинско е, защото пича като се доближи до нея и имаше сянка, така че видеото е истинско. Но what, каква е тази коза, бе, брато? Защо е на два крака? И защо седи така и не мърда и не прави абсолютно нищо? Това видео отново не беше толкова страшно, но и беше някакво странно просто, защото нямам никаква идея какво се случва. Това просто имаме някаква замразена коза, която седи на два крака и гледа втренчено. Което реално е достатъчно крипи, ако го видите на живо. Но да, отново не разбрах какво се случва. Така, тук имаме някакви люлки, които се люлеят сами. Добре. И сега спряха. Окей, добре. Този малко повече си личеше, че е анимация. Не беше чак толкова голям джъмскер, но ще дам плюс точки заради люлките. Буквално преди самия джъмскер да изкочи люлките, спряха е така. И точно се почудих защо спряха и просто тълпич ми изкочи. Така че давам плюс точки за това. В смисъл, до някъде беше неочаквано. Това е извънземно, бе. Мале, какво си ти, брат? Не, човек! Мате, това извънземно просто тръгна да ни напада и буквално си удари главата в някаква мебел. Окей, човек, смисъл, ето това е Shadow Fox, ако беше в хорор филм, между другото. Буквално тръгва да те напада и просто фейлва. Така че, Фокс, това буквално си ти, ако беше в страшен филм. Така, тук имаме някакъв пич, който се мъчи да вкара в баскетболния кош. Обаче не успял. Гони си топката в момента. Така. И сега ще изкочи нещо. Сега тъмното ще изкочи нещо. Пиче имаше някакъв клонинг. Пиче някакво каза, мисля, че имаше нещо там и просто изкочи още един него от там. Ето така, ако скипнем, ето буквално излезе още един човек от там. В смисъл, това съм почти на 100% сигурен, че е обработено. Какъв е толкова голям парк на стената, бе. Ето това е експириенса, когато живеете в Австралия, между другото. Мисля, че сега това, което ще стане, е, че просто няма го фане и ще побегне на някъде. Предполагам. Йо! Защо на лицето ми, бе, брато? Стига, бе! Престанете ми скачате на лицето. Това, не е приятно. Почвате да ме дразните вече. Но иначе анимацията се е получила добре. Да. Така, отваряме и имаме някакъв клоун. Мале, какъв е този изрод, бе, брат? Това дори не ме е джъмскернал и вече ме плаши. Виж го какъв е изрод, бе, човек, стига, бе. Виж, просто заключи скапаната врата. Не ме джъмскервай, моля те, не ме джъмскервай. Майлята ти букук! Точно това направи. Просто от всичко най-много мраза да ме джъмскерват. Не знам по какъв друг начин да се опитам да ви го обясня. Да, този клон изглеждаше доста страшен и доста реалистичен, между другото. Тук анимацията беше на ниво. Почти не се разбра, че е анимация. Така, тук имаме някакво голф топче. Не ми кай, че сега ще го удари и ще фръкне към нас, сигурно към камерата. Не. Добре, интересно ми сега какво ще се случи. В смисъл, има още няколко секунди. Добре, ще успее ли да го вкара? Брат, сега ще има някакъв джъмскер накрая.
Човек, това беше супер тъпо. Знаех си, че топчето ще дойде към камерата, но това беше прекалено тъпо и даже си пролича, че е анимирано. Трябваше да го направиш по-бързо, приятел. Трябваше малко по-забързано да го направиш видеото и топчето директно да идва към лицето ми, а не някакво такова постепенно. О, мисля, че тук знам какво ще се случи. Мисля, че знам какво ще се случи.